нейния, как да се израза, рейтинг, за съжаление, не толкова висок, колкото на нас не се иска. Има едно много така просто обяснение. Парламента, Народното събрание е мястото и органа, където се фокусират всички погледи. Защото успехите или неуспехите на кабинета, онова, което се случва в икономически план, кризата и така нататък, всичките тези негативи в крайна сметка и първо се понасят от Народното събрание. Трябва да приключим само един кратък отговор на въпрос, свързан с това, че имате намерение да местите парламента, много стара идея, и да бъде галерия в сегашната сграда, а да ходите в партийния дом. Кой ви казва тези? Не знам откъде получавате тази информация. Мога да ви го покажа в сега, галерия няма да бъде, никога няма да бъде тази сграда галерия. Тя е емблематична, строена специално за Народно събрание, но тази сграда не може да отговори на нуждите на Народното събрание и на Народното представителство. Още повече, че ние понасяме много разлики. Това каза главният секретар на Народното събрание Иван Славчев вчера. Въпросът към него. Въпросът към него. Аз обяснявам. Не знам какво точно е казал, защо така е публикувано. Това, което трябва да направим с цел, и то е като антикризисна мярка, е невъзможността българският данъкоплатец да издържа две сгради в условия на криза. Защото в момента работят инсталации, поддръжка, охрани, администрация за две сгради, при положение, че едната сграда може да свърши това, без да се налага да се пътува от едната до другата, но това е въпрос, който ще го обсъждате. Трябва да бъде обсъден. Приключваме. Много ви благодаря. Видяхте, цитираха, че не си измислям въпросите. Идват от вашата институция някои от тях. Бих се позволила само като мнение, не само въз основа на пресата, просто от ваше лично впечатление да придобивате, а не само да тук да коментираме какво пише в пресата. Затова ви поканихме, за да имаме възможност от избора да почерпим информация и зрителите да натрупат впечатление със собствените си очи и уши. Благодаря ви, Цецка Цачева. Останете с предаването.